Здравейте всички от VBox. Сега ще играя Adventure Map. Направим от Player Dona 12 и Dona Ronaldo 9-8. Играй написвал. Аз съм написвал. Да. Може да ти потрябва. Добре. Упс. Добре. Упс. Така. Добре. Уоу. Се появи внезапно. Да. Добре, защо се запалих? Ще ми пречи на... Не пречи. Добре. Един от двете намери правилния път. Един от двете. Това и това. Мисля това. Един човек ми каза, че ако мисля това, тогава това. Така. Да видим. Не знам дали ще скоча. Да, скочи. О, уоу. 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 Уоу, уоу, уоу. О, да. Ходим. Упс, това е яйто. Скок. Скок. Намери ръчката. Добре, сега вижте хора. Често не може да се отвори, защото над него има купче, което го притиска. Тогава махаме купчето и вуаля, че се отвори. И няма левър. Добре. О! Така. Това е края. Тук некъде, че горе-долу. Добре. Извинявайте, че ще читна, ама... Ето. И пак. Добре, тук можехте да сложите поне един торч. Ето го и левера. Ето, това не ми трябва. Също. Може да ви потрябва, така че ще си го запаня качит към някъде татък. Опа. Май това беше пътя, да. Energy скок. Добре. Чест. Ще ти трябва. Тук са се сетили. Да. Май ще се прави нещо. Какво ли? Мисля, че е кофа. Ще поведено като кофа, но къде е workbench? Май ние трябва да си го направим. Още една грешка. Добре. Добре. Сега на workbench тук. Още едно читане, защото ето тук можехте да сложите още 4. Добре, това ще ми трябва. Още 4 купчета wooden planks. Ай нагоре. Добре. Fail. Добре. Май ще е доста бавно изкачването. Цап, начало! Окей, какво стана?
Така. Табелка. Поздравления, ти мина мапа. Сега следи торчовете. Къде сте с торчове? Ето ги, ето ги. Елитно. Така, запробвам да улесня човека, който ми е казал. Map by Player Donor 12 К Donor 098. Браво! Ти победи Adventure мапа. Поздравления. Так. Добре. Като цяло май това беше Adventure мапа. Има какво да се прави още по него. Така че, пичове, постарайте се малко повече. Сега ще си има Adventure. Хората, вибоксерите, които коментират, могат да минат Adventure Map и техния Adventure Map да се опитам да мина. Но на лично съобщение. Пишете ми лично съобщение и го минавам. Ще се опитам да го мина. Това беше от мен си на Дона Бой. До другото клипче.